Често ли децата сънуват кошмари? За щастие това не е толкова често, но все пак при някои деца между третата и четвъртата година това се случва. Какво се случва, когато детето сънува кошмар? Най-често то вечер, след като е заспало, се събужда, сяда в леглото и започва да крещи. Най-лесният начин, по който може да го успокоите, когато се приближите към него, прегърнете го и се опитате да му говорите нежни и приятни неща. По този начин детето ще се почувства в безопасност и отново ще заспи. Кошмарът не означава задължително, че вашето дете има някакъв проблем. Най-често кошмарите се получават тогава, когато детето през деня е имало много емоции, непосредствено преди лягане е гледал някакъв страшен филм или пък имал някакви неприятни изживявания. Обикновено това с времето ще отзвучи. За да не получава детето ви кошмари, е добре спалнята му да бъде едно приятно и спокойно място. Затова нека спалнята си свързва с приятни емоции. Сложете му любимите играчки, за да може когато той влиза там, да се чувства в сигурни води и безопасно.